Водата има право да е на брига. Знаеш ли какво? Как стига веднага? Как е само? Ето, уважаеми колеги, какво се случва на язовир Пясник? Това са поредните 3 мрежи. 4. Извинявам се за което. Гордо имате ли представа колко е дължината? Ще му извиняте. Ми към километър идва 300. Колеги. Към 2 км. Общо 2 км всички мрежи. Общо днеска сме на 2 км. Ама снимайте и другите господини. Ето е първата мрежа, която е към километър също така. Само че е с по-малко. Ами днеска сме на 2 км така тролинг на мрежи. На тролинг. Колеги. Копелите ги наказахме. А за рибарите, къде ловят през лятото риби, Да спът, тази вечер да си спът. да спът, да си ловят на жените така, между читала да ги фанат хубаво, ама да дойдат другия път и те да пазят, а не само да зафават, че нали, ловят много шарани. Особено по зарджикли. Особено по зарджикли. Ето, перише там, падали да. перише. Нали така. Рибите къде се връщат? Рибите къде се връщат, ето ги. Гледайте. Вие да ги фащате. На нас ни трябва риба. Нас не стига тази награда. И министърката и тя да не спи. Ами да давай повече инспектори да съдейства. Вижте какво става. България. 2015 декември месец. Отрепана работа. 18 декември сме вече от днес. 18, да. Направено 2016. Направено 2016, да, правилно. Днеска сме на 4 мрежи. По-точно 5. 5 мрежи днеска сме фанали. Най-вече шаранджиите, които идват на този язовир, независимо от къде са, тази година много риби фанаха, обаче е хубаво да дойдат така някой път с нас така, нали, до 3 часа през нощта. Да чистят, нали. Тролингисти също, да, тролингисти също. Тролингисти също. Не само да хващат маломерни бели и да прибират в трюмовете, като онзи ден. Хубаво е, така малко физарядка да правят. Особено по зарджикли, нали? Това са пусни на всички, не е само в група. Да, това ще го пуснем, тъй като не на браконьерството в България представляваме точно тези неща, които половината риба, че никой нищо не прави. Но когато трябва да дойде някой тук, никой не идва, ама всеки реве, че някъде нещо трябва да се направи. Еми така не става, драги. Това не става да лежиш при жена ти да чакаш някой ти изкара мрежите от гьола. А че студено е, и още по-студено ще стане, не пак ще идваме. И пак ще ви режем мрежите и пак ще връщаме рибата. Няма спирка. Само напред.